Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5, където ще играем Криеница. Този път, както сте видяли от заглавието, обаче ще го направим малко по-различно, защото ще бъда с женски герой. Дали моите приятели ще успеят да ме открият, предстои да видим. Разбира се, ако искате още епизоди на Криеница, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. И ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Между другото, във влог канала остават едва 400 човека до 100 000, така че може да отидете и да се абонирате там. И едно изключително важно нещо за всички, които се чудят кога и къде ще стримам. Започваме стримовете на 28 август в Twitch профилът ми. А това е той. Линк към него също ще оставя долу в описанието, така че който желая може да отиде и да ме последва и да ме очаква на 28 август. Сега ви пожелавам приятно гледане. Аз ще ви направя сега играта малко по-интересна и по-трудна. Ще играя с женски герои. Може да не го казваш, сеш ли се? Е, аз няма как да не ви казваш, защото ви никога няма намерите иначе. Това е проблема. Всъщност ще си използвам обикновения пистолет, просто ще го нацепя. Ето така. Да го прави злата, наре ще се изгазаря. Фенерче ще му сложим. Зареждаме го на макс. Мале колко яко паркирах. Типично руса жена. Пребоядисваме се. Ще сме руси под прикритие. Веждите ми обаче май не са като хората. О, да, определено не са като хората. Трябва да ги направя малко по-видими. Еми ето тези ще са добре оформени. Така. Бак ти бедня. Еми, взимам тази кола и може да започваме. Готови ли сте? Да. Аз обаче не съм. Добре, тръгвам. Тръгвам и три NPC-та ме удариха и така от нищото. Айде, раз, два, три, дай му. Така. Не, брат. Русам. Мисля, че супер лесно ще ме намерят. И съм с бахти чуфлека, защото просто няма други коли. Да му се не види, бе. Как ще има само такива дебели коли и тия електрички, които набират ужасно бавно. Внимателно. То се грозен. Кажи. Търсете рус. Рус. Нещо рус. То се грозен. Тактика. Търсете то. А. Аз се забивам до всеки един. То. Добре, то. Фокса ми, ако не съм рус. То се грозен. Значи, че си зелен. Познаш ли? Да, сигурен съм. Много е студено. И аз съм от CDC. Той ще от GDBOP. О, хайде, стъмвай се по-бързо! То как не умря? Залеза, залеза, залеза! Какво намерих тук между другото? Кой си тая кола, бе? Не. What? Коста е, шефе. Мизерник. What? Това е Васил. Е, вати мизерника. Къде? Ой, бе, чакай ми, спуснах шоуто, аз бях за тебе. А, видя ли шорте каква кола имаше до мене? Не. А, да, бе, кажи честно. Не видя. Аз до Васил ли бях, бе? Брат, имаше спортна кола. Къде, къде, казвай къде, казвай къде. Да, къде котото слезе на това беше. Абе, казвай къде. Казвай, а, ето го е то. То с джипа, нали? Не. Според мен аз съм това. И гледам Геромо как си танцува и викам това е танц. Ой, джипа е, батко! Майко! Ужас! Шефе! Шефе, багажника сме го приготвили за теб. А, Коцо, ти не си ли с спортна кола? Това Фокса ли беше? Да, аз си мислех, че NPC, бе! Това се моите купе. Чай, чай, чай! Пуп! И се нол никъде. Давай напред, газ, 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 газ. Фокс. Дай му, дай му. Майната ти, Фокс. Айде само един да дава информация, а? Майната ти, Фокс. То, къде влезе, бе? Между улиците. Кот си давай. Къде ти то, бе? Аз го загубих. А! На къде ти е? То слезе, въобще. Къде, бе? Чакай, бе! Къде? Да, ма пътерас, да пътерас. Къде е отишъл? Не, не, не. А те не мога да го оцеля, бе! Не, Фокс... Чакай, бе, чакай, бе, чакай, аз не те видях, бе, чакай само.
Не стреляй, не стреляй, ела така за. Аре, бе! Приготвил съм седалка, защо? Слиза от колата! Да, ето го, виждам, виждам къде е. Гледа, той кот стоя с... оцелот! Така? Маняк, ти как си мислиш, че ще хвара с тази кола? Не! Отива към такова... Пожарна. Е, аз съм до пожарната, ама се взимах кола. Така? Завива към син магазин. Аз обаче не знам как с тази кола ще ме хванете. Дава газ напред. Мина синия магазин бензостанцията. Той кот стучи и това. Не, зави. Те си тюрички. О, влезе в... при гангстерския. И къде бе? О, тесни улички на гангстерския, излезе. Пак е на... на главния път е. Къде е точно? Ще ми изгуби сега. То, аз го изгубих. О, леле! Това тежка пумпа, аз го загубих. А каква е тази кола, бе? Пост! Аз го загубих. Ще умрат! Ще умрат гангстерите! Аз ще ли го загубихме? А, не, шорт, аз съм това, то си е. Не, майко! Беже, ето тук при гангстерския го загубих. Не, той, what? А, какъв е този джип? Не, той взе моята хубавата кола и не можа да го намеря къде то си ми взе. А къде е сега? Не знам, загуби го. Майко. Той маняка беше с моята хубавичката коля. Чакайте малко! Коля, да. Коля, да. Тука стара много лошо. Добре, взех седан. Армър, ям снаксове. Ще са някъде сигурно... ще изтесите очки на гангстерския, така че там търсете. Аз ще ви кажа, гледайте хубаво лицата. Чакайте, ще бъда с мотор. Ще бъда с мотор, този път ще бъда с каска. Ама имам кръв по гърба. Служи си каската. Аре бе, жена, служи си каската. Крит, че намерих. Какво що е? Някой мина. Бах, интересните хора има тук между другото. Джипче. Олеле. Тук има много интересни хора, само вика. Ако не умра сега, ще бъде цяло чудо. Това, че дори не може да намерим къде остава колата. Леле. Мале, искам да видите после на клипа какво стана, като шорта ме изгуби. Направо! Не. Аз завих на друга страна, за да мога да те пресрещна случайно. И дотам аз не знаех какво стана въобще. Намерих хамъра. Стана много лошо за мене! Който... о, шортлинг, пак ли ти бе, мой човек? Ела, бе! Опа. Така. Нямам каска, кръвта все още ми седи на гърба. Това е много лошо. И той маняка беше много бърза кола, са въртеше. Как да стане работа? Ела, тук ще убия. Котсто, какво търси за бога и той не знае май. Ще умреш. Ела тук. Мале, ударят ли ме обаче? Тая кола си подскочи там. Кое това? Карам си бавно и нагло. Не съм видял скоро някой от тях, освен и там като излязох с мотора. По принцип някой види ли ме... Фокстика си гърмял, бе! Рабин! Трети път гръмна! Четвърти път! Леле, разтреса се целия екран. Това е това, бе, брат. Стига сте гърмяли, бе! Ама аз можах да се... Айде да ми спрете някоя кола да взема. Той е гърми всичко, което пипне. Мога ли си взема мотор? Да? Можеш. Имам ли право на мотор? Добре. Аз съм с мотор, сори. Нека му дам право да кара мотор, за да бъде една идея по-интересна. Двама с мотори. Това е Руса. Ама тя е мъртва. Да, аз се убих. Като я босна. Убиец на Руси. Добре. Чакай, аз мога да го ритна. Мога да го ритна! Не ми говори, иначе не е Васил. Я, в момента, виждеш ли нещо по-това специално? Някъде... Да! Ооо! Виждам голямата мечка! Не, той. Голямата мечка? Чакай, голяма мечка, аз съм голям. Значи около мен някъде, значи търсете около сия магазин. Не! Той върна е за мотор. Аз затова ти дадох да караш мотор. Кажи къде. Значи точно зад такова. Видях го с мотора. Ема така батка. Аз не мога да шлига с това терза. Бак ти шута му набих. Ти затова ми дадох да караш мотор. Да.
Аз ще го пресреща, не се пресняйте. Къде? Аз съм виждам, гледам виждам, нека... Виждам, на камера си, на камера си, виждам го. Карам зад него, ще го пресрещна. Ти това не го казвай. Аз го изгубих, той ме скамна. Къде? Не знам, не знам в някакви тесни. Този мотор, бе, как да го хвана? Намерих по-хубав мотор. Чове, взимам. Къде бе, тука някъде трябва да идне шорт. Най-лошото е, че мотора ми няма каска. Да, тръж мотор. Гледай тесните улички, тесните улички. Какво се смееш, бе? Оу! Чакай, смея се на коцето. Как към им, бе? Къде си, бе? Тук е някъде. Една че служиш ти сега. Бензиностанция ще взима магазина. Коцето да не гръмне. Чакай сега. Какво правиш там? Слиза... А, Гео, качи се горе, мизерника! Да гледаме. Къде е сега това? Видях мотор! Учим към мотора! Аза, ето го, бе! Ето го, аз знам от къде е, къде? Зад Франклин. Мизерника, къде беше в някаква ограда. Каква ограда, бе? Зад Франклин. Пред Франклин, пред Франклин вече. По тесната уличка. Чакай, къде е нещо? На някъде. Къде? И го загубил. А, видях. Фу? Как си го загубил, бе? Той е с мотора, аз съм с кола. А, ето го! Майка! Видях някакъв с мотор. Това е Фокса. Майна. Къде? Не знам. Къде? Шорт! Не! Видях го! Мизерник! Точно пред Франклин. Спука ми гумата! Франклин! О, аз не мога да направя нищо с това от тебе на Франклин. Ето му го мотора! Взима кола! Иди да кара да изтресим чел! Помощ! Къде? Къде? Гангстърски! Това е пред да на гангстърски отстрани. Отивам го пресрещна. Фокс, разкарай, сега ще го убия. А, шорт е... А, да! А шорт още е там? Сега къде? Не, аз съм с мускул кола. Къде е сега? Пред тебе! Ей, мускул! Оле! Фокса умря! Абе, аз искам да пусна да си ми прегазих Фокса. Да, бе... Моспри малко. Сега е друго като е с кола. Ай, забави малко, е! Тос пък! Пожарна. Пожарна. Не, на пожарна. Направо невероятно. Тя кола не завива. О, не. О, Васил. Васил, тук няма да минеш. Добре. Къде е? Леле. Пожарна. Той коцето на монстъра тактиките. Пожарна. Пратката идва, Васил. Не. Това удари ли ме веднъж, ще бъде много... Фокс пак и ще умираш. Не. Чуй сега. Задръжчи го само да го праса. Да обърнай. Трябва само да го задържите, а го прасне е джиджи. Е, Фокса с мотор малко трудно ще ме задържи. Така, значи точно това уличките зад мола. А шорта, я го сгаси той, арабин. Виждам ви, то много добре. Леле. Слизам. Чакай. Аз ще го убия, махни се. Не. Бате, Фокса е пак железен. Фокса не умира. Айде! Трябваше да го такова. Аз го слъх три пъти в главата. Фокс, аз го слъх три пъти в главата. Ти имаш железна глава и миналия път не успях да те убия. Е, бати железния рабин. Оцелил си мен. Три пъти в кръста. Моля, искам да ми видиш записа. Ако това е в кръста, добре. Добре, очаквах да ми бъде една идея по-лесно, когато съм с жена, обаче, уви, не беше така. Все пак стана добра криница, а следващата, която ще гледате след около седмица и нещо, ви гарантирам, че ще ви хареса дори още повече, защото стана около 20 минути и беше брутална. Разбира се, ако искате още епизоди на криница, не забравяйте да шубите лайк бутона, да оставите под един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме сите всеки ден. Линк към всичките ми социални мрежи може да открите долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!